Здравейте, уважаеми зрители, отново. Добре дошли в предаването Час по практика на епизод 12, сезон 1. Добре дошли в нашия епизод 12. В днешния епизод ще ви покажа как да се направите касичка. Ето да видите, защото сега набързо ще ви го покажа, тъй като днес ще е много кратък епизода. Ето така. Тук е за стотинки, доколкото се вижда. Тук е за монети, уважаеми зрители. За хартийни банкноти. Така че, това е за този проект. Аз, може би, ето така ще ви го оставя тук, за да го видите. Уважаеми зрители, просто първи дни запис се прецака страшно много и сега просто не желая да го снимам на повторно, просто ви показвам какво е станало. Иначе, уважаеми зрители, за предаването част по логика започваме на... Сега ще ви кажа кога. Или всъщност да ви диктувам всички предавания, които да очаквате. Така, част по медитация и последното, част по практика. Днес на 30 ноември, когато го снимахме, това вече мина. Може да ни очаквате на 3 декември в 18 часа. Така, част по логика може да ни очаквате на 1 декември, което е утре, в сега ще ви кажа 10 сутринта. В част по политика ни очаквате на 7 декември, в сега ще ви кажа колко, в 15 часа, редовния епизод. Част по медитация може да ни очаквате в следните часове и релакс. Сряда 10 часа, това е нали от 9 декември, но това беше от 7 час по политика. Иначе час по медитация и релакс Ники. Това е тези два сезона, но след и в един, сега ще ви кажа как. Както беше на музиката, но сега нали на сезон 1. От 12 до 2 месец е първия сезон. Така. Значи, чакайте малко да смъкна камерата надолу. Така. Сряда от 10 до 11 часа, ако са два епизода, в 19, на живо. Петък от 9 до 10 сутринта, ако са два епизода, от 11 до 12. Неделя от 14 до 15, ако са два епизода, от 20 до 21 часа. Сезон 2, 4 месец. Така. От 2 до 4, извинете, уважаеми зрители. Понеделник, 9 до 10, ако са 2 епизода, от 14 до 15 часа. Четвъртък, от 19 до 20. Ох, така, извинете, чак да кихна, уважаеми зрители. Просто тук... така, няма значение. Четвъртък, от 19 до 20 часа, ако са 2 епизода, от 20 до 21. Петък от 13 до 14 часа, ако за два епизода, от 19 до 20 часа. Така че това е за час по медитация и релакс. Така че това беше всичко от нас за днес, уважаеми зрители. Много знам, беше кратък епизода, 5 минути някъде. Но още сме на четвъртата минута, но сега носите да ви ги кажа последните неща. Така, за тези предавания трябва да знаете, че ще са 90% на премиер от тях. Ще има тук там някъде живо, но не съм много сигурен. Музиката стана просто мазала, стана с тези неща. Много ми е сложно, уважаеми зрители, сега, като им толкова предавания да ги снимам и извинете да ги пращам, просто се разхълцах. Не знам от какво. Така че, извинете, но колегите го изключиха. Така, благодаря, колеги. Така. Уважаеми зрители, това, което исках да ви го кажа е, че половината епизоди ще бъдат на премиера, другата половина ще си бъдат, нали,
така наживо тук там 5% мисла, а пък за другите проекти, знаете, сега на последният екран може да видите, тук не излиза канала, тук не излиза някой плейлист. Те, колегите си знаят работата, те са ги бумкали там. Така че, уважаеми зрители, това беше от нас за понеделник, 30 ноември, последния ден от месеца ноември, в 11 часа. Това беше всичко от нас. Ще се видим другия месец, на 3 декември, в 18 часа, четвъртък се пада. А за тези, които искат да научат логика и такива интересни неща, то не е за учение и уроци, просто ви казвам, уважаеми зрители, част по логика, вашето предаване. Започваме от 1 декември, което е утре. Така че зимният сезон започна и така, уважаеми зрители, ще може да се насладите на това. Ще говорим за дупките, за извънземните, за тези магнитни полета. За всичко там ще говорим, уважаеми зрители, така че това беше всичко от нас днес. Благодарим ви, че избрахте отново час по практика с мен, Ники. Ще се видим на 3 декември с вас в следващите ни брой на епизод 14, тъй като това беше епизод 12 е това, епизод 13 е в четвъртък, на 3 декември, значи така да, днеска сме епизод 12, сезон 1. Утре в четвъртък, да, защото аз така го казвам, в четвъртък на 3.12 ме очаквайте в 18 часа. Иначе за 1 декември ни очаквайте вторник в предаването част по логика. Там ще съм с съвсем други неща, но от 10 часа сутринта. Така че, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Музиката знаете кога е, в вторник от 15 часа. 5 часа след предаването час по логика, но тогава в час по логика ще ви го кажа. Така че, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Последният ден от месеца ноември, 30 ноември. Благодарим ви, че ни избрахте отново. Благодарим ви, че ни се абонирахте. 780 вече абоната ги гоним и сме след това. Благодарим ви и за всичко. Така че, до утре в част по логика, в предаването част по логика с мен, Ники. За част по практика не очаквайте чак на 3 в четвъртък, 3 декември, 12 месец от 18 часа. Иначе утре сме от 10 часа, както си знаете. Така че, уважаеми зрители, това беше от предаването част по практика с мен, Ники. Това беше проекта от епизод 12, сезон 1. Тук си слагате спотинките, нали? Тук си оставате парите, които са хартиени. И знаете колко лесно става такава касичка, която е тип-топ работа, бързичка става. Няма нужда да си купувате скъпи сейфове, такива неща. Просто си я скривате някъде във вас и забравяте за това нещо, че се, нали, правят такива неща, но сега няма време да го удумвам. Така че, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес, но 30 ноември, извинете, защото колегите ми пишат там на това табло така, на 30 ноември от 11 часа. Ще се видим отново в четвъртък от 18 часа на 3 декември в нашото предаване част по практика. Останете и с предаването част по логика утре. 10 часа сутринта с мен, Ники, ще си поговорим за интересни теми и мистични истории и неща. Така че до тогава, уважаеми зрители. И това беше всичко от нас за днес. Останете сега с програмата на TV World от едно телевизия Television. И до скоро. Благодарим ви, че избрахте част по практика в епизод 12, сезон 1. Ще се видим в епизод 13, сезон 1 в четвъртък на 3.12. Така че от 18 часа. Така че до вторник с час по логика сме, Ники, в 10 сутринта. Това беше от нас. Довиждане и до скоро, уважаеми зрители.
Довиждане.